Весела Коледа, мръсно животно! И честита нова година! Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в последните Survival Games за 2016 година. Говоря като ретард, защото се събудих преди половин час, а часът в момента е 4:30. След обед. Много хора. Колко съм бавен. Защо се събудих в 4:30 след обед? Абсолютно никаква идея. Легнах си рано, нали, рано за мен е към 3 сутринта. И поради някаква странна причина се събудих 4 часа след обед. Не знам защо. Не знам какъв е този течър, пък дето игра с него, изглежда отвратителен. Нямам никаква идея откъде се е взел. Какви са тия мечове, не знам. Както и да е. Така. Но важното е, че сме тук. Чувам разни работи, чакайте малко да таковаме волюмето, да чувам по-добре. Да, сега е почти 5 часа. Днеска ще има само един клип и това ще бъде само този, защото станах 4 часа и няма време да записвам втори клип. Но това е странно, не знам защо се събудих толкова. То защо си махна бронята? Ах, трябваше да го преплескам, докато нямаше броня. Йей! Хо! Защо не мога да се слагащите? Чакайте да го преплескам този набързо. Метнах си меча! Ая баба биби! Защо си хвърлих меча, бе? Помощ! Фак ми, ретард! Много обичам, когато сам си правя гадно. Много ми е яко, когато сам си правя... Абе! Говедо тако! Махни се, бе! Е, сега ще отворя главнята! Той няма вече! Коледе, не се ядосвай! Коледе! Тъпа погрешка, цъкнах на Team Survival Games и сега играя с някой в отбор, обаче нямам никаква идея кой е тоя някой. Вау, не можах да взема нищо. Сега къде ми е съотборника? Това той ли е? Не, чакай, къде? Кой съм аз? Какво се случва? Защо всички нямат съотборници? Къде съм съотборниците на всички? Има само двама. Аз съм този балютон май. Ако отново някой пита защо името ми не е, както си ми името е Балютон, защото съм дигизиран в сервер. Има команда Disguise, която ми сменя името, за да не знаете кой съм, когато ме видите и да не ме биете. Ага. Сега. Това ли ми е моя човек? Ало! Ало! Явно това е моя човек, добре. Ами явно само аз имам съотборник. Не знам защо, ама явно само аз имам съотборник. Така че ще му дам... Ей, бастун, виж бе! Ей, обърни се! Виж, дам ти морков. Това е специално за тебе. XD. Айде, хвам да се бием с лошите. Охо, тук какви неща има... Мама мия! Ей, къде си бе? Ти е ни се скайп? Не, но скайп заповядай. Това е за мен. Това е за мен. Това е за теб. Това е за теб. Ще ти дам една стрела. Имаш шанс на един шанс само. Така, вече сме най-добри приятели. Чули, ти ще ми купиш баница, аз ще ти купя боза и заедно ще едем баница с боза. Окей? Окей? О, ще отидем на Airdrop, минус 1700-930. Ти не си скайп. Ами млъкни бе, няма скайп. Минус 1700 нататъка. И 900 нататъка. Значи някъде нататъка би трябва да има airdrop. Идва ли ми... Я не ми би приятелчето, е. Абе ще ти отворим главнята, бе. Кой ще биеш ти, бе? Отвори му главнята. Спасих му живота. Кой ще биеш ти, бе? Аз си намерих чисто нов приятел, той ми го бие. Ще отворим тиквата. Ей, не умирай! Бъди жив! Така.
Така? Така, а така. Добре. Ох, спасихме. Ще го кръстим Брахмафанчо. От Брахмапутре Иванчо ще го кръстим Брахмафанчо. Ето Брахмафанчо, Йошко Рабийки, мое малко приятелче. Ето ти едно такова. Хляб няма да ти дам, защото не ти трябва. Така, ето, спасихме му животеца. Сега да ходим. Явно има отбори. Ха, интересно. Сега, аре бе, идвай. Къде е ердропа? Минус 1700-933. 1700... Нататъка, окей. Тук имаме неприятели. И отиваме на дедмач. Трябва да хванем и да прибием неприятелите. Ох, препляска го този. Я са на малко май. Или така ми се струва. Ех, че нямам стрели. Ай-яй-яй. На дедмач сме. Аз нямам стрели. Това не е хубаво. Ами, какво такова? Ядем това морков. И се молим. Това ли е Брахмафанчо? Да, ето го Брахмафанчо. Това са тия двамата. Ауч. Аре бе, Брахмафанчо, направи нещо веднъж със живота си. Ааа, фана го в колбо, еба. Брахмафанчо! Помагай ме! Ари, Брахмафанчо, тия ни отвориха говните! Брахмафанчо! Не! Тък му си намерих, приятели. И всичко приключи. Приключваме 2016-та тъжно. Много. Ей, какво става? Не искам да ми игра тъпата игра. Последният епизод от Survival Games за 2016 година приключва много тъжно. Намерихме Брахмафанчо. Бяхме най-добри приятели. А него вече го няма. Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Поставете лайк, ако така ще се видим през до година. И довиждане.